Уважаеми господа, най-учтиво ви каним да посетите новооткритата автомобилна писта Дракон във връзка с провеждането на открито пистово състезание, съгласувано с Българската федерация по автомобилен спорт. Сърдечната покана, която получихме от АСК Форд България, събуди любопитството и вниманието ни. Не всеки ден в нашата страна се открива подобно и то частно съоръжение. До сега състезанията от републиканския шампионат на затворен маршрут се провеждаха по алеите на курортни комплекси или върху пътни възли, временно затворени за движение, където пилотите нямаха възможност да правят тренировки извън уговореното в правилника на състезанието време, а бордюрите често играеха решаваща роля при определяне изхода на гонките. Писта Дракона в община Калояново край Пловдив обаче преобърна предварително изградената представа за частно трасе. Знаехме, че е изградена върху част от някогашно летище за селскостопански самолети и очаквахме да видим назъбен и напукан асфалт, запуснати хангари, буренясали тревни площи. Всъщност, още получената заедно с поканата подробна схема с точно размерени дъги, дължини на правите, ширина на асфалта и прочие данни подсказваха, че върху трасето са работили технически грамотни хора, които познават вещо автомобилния и в частност пистовия шампионат на България. Името на главния организатор Христо Стоилов даде обяснение на всички въпроси. Основателят и главно действащо лице на АСК Форд България отдавна е добре познат из цяла пловдивска околия, именно с техническите си умения и верен поглед върху автомобилните проблеми. По негова идея и с негови средства през февруари 2005 е закупен теренът на летището. С обединените усилия на ентусиасти площа е приведена в приличен вид, извършени са и някои леки строителни козметики на съществуващите сгради. И в течение на месец околността придобива изглед на добро спортно съоръжение. Пистата е бивше селскостопанско летище, което беше използвано максимално съществуващото покритие, за да може да се оформи и да се извлече от него максимална дължина, при която да се постигне една идеална дължина, при която да не се постига на застигане на автомобилите, което е най-неприятното нещо при едно пистово състезание. Когато пистата е къса, настъпва застигане на автомобилите. Когато е прекомерно дълга, тогава тя разтяга автомобилите и става безразлична за публиката, докато ние имаме една оптимална дължина от 1700 метра, при която установихме, понеже казвам, че за първи път провеждаме открито състезание на писта, открихме, че и създава идеални условия за пилоти и за публика да има интензивност при самото състезание по групи и серии. Предварителната презентация на първата част на писта в България, проведена на 19 юни 2005, събира неочаквано множество – над 5000 души. Тогава се ражда и идеята за официално състезание по затворен маршрут, а времето за провеждане не може да е друго, освен след края на годишния пистов календар. За организацията му е сформирана група от млади ентусиасти, които всеки уикенд хвърлят усилия върху облагородяването на терена, а и не пропускат възможността да изпилят някой друга гума по атрактивните завои. Така се поставят основите и се ражда новият автомобилен спортен клуб. Подбудител и наставник на младоците е Христо Стоилов, а те в знак на признание и благодарност за вниманието кръщават клуба си на емблемата на английската фирма, чийто представител за България е ИЦО – Дракон. Само 2 седмици преди датите за състезанието, клубът получава и законовата си регистрация и вече е самостоятелно юридическо лице. За момента той обединява 20 на души, а около тях има поне още толкова потенциални членове, които ще бъдат приети до нова година. АСК Дракон ще се развива самостоятелно, ще стопанисва пистата, ще управлява развитието й, а членовете му ще се учат на автомобилни и съдийски умения. Пръв помощник в това отношение, освен доайена Христо Стоилов, е и дългогодишният съдия от Рали Хеброс Георги Миланов. Дигаш зеления байрак, когато всичко е готово, когато те всичките са наредени. Последния, нали, дигнал е ръчичка, за да може той, като види зеленият ти флаг, пуска светофар. Добре. Доста преди да обявят официално, че на писта Дракон ще има открито състезание за участници от цялата страна, трасето изпробваха местните пилоти и бе естествено те да имат някакво предимство. Трасето е ново за всички останали. Пловдивчани, имате ли някакво предимство? Познавате ли пистата добре? Не мога да кажа, че съм го познал. Значи карал съм един път около 20 минути преди 4-5 месеца в началото, когато беше откриването на това трасе. И доста технично трасе, доста бързо. Малко са местата за изпреварване и мисля, че тук вече най-вече се проличи кой на какво е способен. Очакваше ли тук да се проведе открито състезание?
Аз го очаквах още от самото начало, защото може би съм един от малкото хора, които знаеха идеята на Христо Стоилов още от преди да започне да прави каквото и да било и много сме коментирали с него за това нещо. И мисля, че като начало е твърде хубаво, въпреки че има още много какво да се иска, но като всяко начало смятам, че това е доста трудно, но все пак не бие да забравим, че това е нещо, което се прави за първи път в България. Като че ли обаче има много повече автомобили, отколкото на всеки друг кръг от писта. Очакваш ли и такова огромно посещение? Нормално, все пак Пловдив си е центъра на България. Ако някой трябва да дойде примерно от София до Бургас, разходите му са много по-големи, отколкото до Пловдив, а пък и все пак Стоилов поема спането, поема една вечеря на пилотите и на механиците, което не е малко за хората в този спорт, защото просто всички едва свързват двата края. Това е истината. Може би за това на фона на всеобщата сиромашия, събраният награден фонд от Христо Стоилов очуди всички. Дни преди официалния старт той стигна немислимите за други официални състезания от календара на федерацията 4000 лева. Те щяха да се разпределят между челните тройки в класирането по класове и в генералното. Не по-малко, но още по-приятно впечатление направи и фактът, че постъплението от входните билети Христо Стоилов обеща за благотворителност. Огромна част от хората в България знаят, че преди повече от месец на територията на община Калояново имаше невероятен потоп, вследствие на което голяма част от къщите паднаха няколко седмици след наводнението, вследствие на повдигане на подпочвените води и прогниване на стените от влагата. И виждайки, че ние в лицето на господин Абрашев, който е кмет на община Калояново, един млад амбициозен мъж, който, изпадайки в нужда от помощ да помогне на пострадалите, лично аз едностранно реших целият вход, който е обявен и събран за мероприятието, да бъде придаден в полза на тези хора. Приказките за добре организираната писта Дракон вече се бяха пръснали из България и въпреки, че състезанието бе определено за 5-6 ноември, т.е. в края на годината, когато са изчерпани всички бюджети и личните финанси са изгребани до дъно, пилотите изразиха желание за последен път през 2005 да повъртят волана в скоростна надпревара. Повече от 50 бяха заявките ден преди началото на състезателния уикенд. В Пловдив организаторите събраха местните журналисти на пресконференция, а спортните редакции на столичните медии получиха покани по факса. Нормално бе листът на заявените да нарасне още, защото по стар български обичай състезателите попълваха документите дори в самия ден преди техническия преглед. Пламене, до сега не си карал на тази писта, огледа ли я вече? Не, още не съм огледал, смятам това да го направя след броени минути и надявам се състезанието да протече нормално. Как ти се струва на първо четене? Бърза, технична? Технична и бърза. Твоите очаквания преди старта утре? Да се борим за първото място. Чисто нова писта. Лятото сме гледали, горе-долу конфигурацията е ясна. Возили сме се, добро е трасето, ще стане интересно състезание. Някакви притеснения преди старта утре? Притеснения не, искам малко повече конкуренти. Сред заявените бяха и двама чужденци. Партньорът на Стоилов от Великобритания Гари Фърбър и менеджера на Дунев Моторспорт Никола Траян от Швейцария. Роденият през 1967 англичанин бе първият чужденец, пуснал се на пистата край Калояново. Фърбър дойде специално за промоцията на трасето. Състезава се от 1991 и с обич си спомня първия си автомобил – Шкода Рапид. Възпитаник е на Томи Филд, съветник на великия пилот Роджер Кларк. Сега е полупрофесионален пилот и се състезава в родината си всяка събота и неделя. Най-често в планинските стартове и тези на 1 миля. Добре дошъл в България. За първи път ли сте тук? Благодаря за гостоприемството. Като състезател съм за първи път, иначе вече съм бил 2 пъти в България. Огледахте трасето. Как ви се струва? Много е добро. Има прекрасен изглед за зрители, а и за състезателите е добро. Има технични завои от различни типове. Много добро трасе.
Познавате ли някои български състезатели? Да, знам, че днес тук са някои от най-добрите и очаквам да ги видя в състезанието. Ще бъде зрелищно, надявам се. А какви са очакванията ви за утрешния старт? Днес ще се опитам да свикна с колата. Отдавна не съм сядал в автомобил с движване 4x4, но се надявам бързо да вляза в час, да се забавлявам и да покажа най-доброто от себе си. Тъй като състезателният Форд в родината на Фърбър е класическо английско изпълнение, т.е. дясна дирекция и скоростен лост отляво, пилотът директно отиде на пистата от летище София и до вечерта в петък тренира с един цивилен автомобил, за да привикне към обратното разположение на волана и скоростния лост. В неделя Гари щеше да седне в бегачката на домакина Стоилов – Subaru Impreza Verhix. Другият чужденец всъщност доста добре познава българските автомобилни пилоти и гостува на писта Дракон благодарение на Румен Дунев. А той къде кара? Много готов. Смисъл? Не, той не кара. Не се състезава? Не се състезава. Това му е първи. Сефте, лиценз му извадихме, щастлив. Така. Български лиценз? Български към нашия клуб. Към вашия клуб. Фактически той намира позната, моля ти се. Не, намира една позната, която вика, моля ти се, искам да се запозная с някой пилот. И през позната на познатата на това се запознахме и една година вече сме постоянно за It's for you, not for me. Welcome in Bulgaria. Thank you. I'm here since a while already, but I'm working here since... От 2 години идвам в България. Ние сме спонсори на Румен и за благодарност той реши да ми направи подарък. Даде ми кола, за да се опитам да карам, и аз наистина ще пробвам. Какво очаквате да се случи? Да стигна в финала, да съм добър, да се забавлявам. Да донесе една купа от дома. Ако не спечели, няма да си тръгне. Да си добър, какво значи това за теб? Да се наслаждавам на състезанието, дано да стигна до финала. Харесваш ли пистата? Да, много е хубаво. Вчера вече опитах, добра е. Той добре познава трасетата в България. През целия сезон беше плътно до мен. Кажи 2 думи сега за това, че все пак този път не си в ролята на пилота, по-скоро ти менажираш, това е менеджер. Не, наистина искахме да му организираме така да направи едно състезание, за да стане още по-близък до моторните спортове, тъй като за първа година се занимава с моторни спортове. Цяла година беше много близко до нас на всяко едно състезание. Познава абсолютно всички пилоти, възможностите им, колите им и с това участие искаме да го направим още по-съпричастен, да се почувства от другата страна на барикадата, да види, че оттам никак не е лесно. Аз съм сигурен, че ще се справи добре. Вчера направихме няколко обиколки и наистина има така нюх към скоростта, към завоите, към траекторията. Мисля, че ще се представи много добре. Чува я колата? Да, определено. Още повече, че той е така спортна натура, преди време се е занимавал, бил е спортист в друг спорт и хъса така му е присъщ. Надявам се, че ще се справи много добре. Чия беше идеята всъщност, твоя или негова? Наша беше идеята, за да, пак казвам, да види, че не е никак лесно. Отвънка нещата изглеждат далеч по-леки. Сега ще се убеди лично. Кое е по-трудно, да се състезаваш или да си менеджер на състезател? Мисля, че да си менеджер е по-трудно, но не знам. Може би е почти еднакво. Еднакво трудно е да се състезаваш и да преценяваш отстрани. Да обмислиш всичко, трябва да имаш добър материал за работа. От българските пилоти пръв край Калояново пристигна велинградчанинът Торал Метков. В петък по обед на трасето се появи и Игнат Цеков, пилотът на Престиж Рали Тим, за когото участието на Дракона щеше да е третото пистово състезание в кратката му кариера като автомобилен състезател.
Не липсваше и нежното дамско присъствие. Вече цяла година Екатерина Стратиева, състезателка на бургаския Елена Тим, събира опит и трупа умения в планински и пистов шампионати. Редом до нейния сервис се бе разположил този на победителя от писта Бургас в група Хикс-4 Стоян Станчев. По време на морската надпревара той остана без задна броня след люта битка с Георги Пейчев. Сега автомобилът му отново изглеждаше цял и готов за бой. В Бургас сериозна битка направихте. Сега как ти се струват нещата? Мисля, че тук ще е доста по-трудно в Бургас, защото все пак има имена, които са легенди в този спорт. Говорим за Тихомир Златков. От там нататък вече ще видим, ако колата издържи, ако всичко е подготвено както трябва. Въпреки че в Бургас колата беше доста по-добре подготвена, отколкото за тук. Защото все пак края на сезон, вече финанси всичко е на свършване и това си казва своето. Задна броня имаш ли? За сега имам, освен ако не ми е свалят, ама той Пейчев май го няма, така че няма кой да ми я свали. Надяваме, че ще устиска. Казват, че от дома и стените помагат. Мисля, че тук това правило не е валидно. Независимо от отсъствието на Георги Пейчев, конкуренцията в Хикс-4 се очертаваше повече от жестока. Още по време на техническия преглед се коментираше завръщането на екс-шампиона на писта Александър Христов зад волана на Ланча Делта, а сред колегите си бе отново и Тихомир Златков. Здравейте, момчета! Как е, Тихомире? Добре дошъл отново на трасето. Защо реши точно в Пловдив да се върнеш на пистата? Просто Ицо ми се обади и реших да го уважа. А пък и последно състезание, просто е така малко да се разтоварям. Бяхме се притеснили, че няма да се върнеш. Аз не съм се отказал. Мисля до година активно да участвам. Къде? На писта, на планинско, на рали? Зависи как дойде. Ще ми се на рали, ама ако не стане на рали, поне писта и планинско ще кара. Не си изтървал конкуренцията из погледа си. Кои са основните ти съперници за утрешното състезание? Всички са съперници. Всички, които участват в състезанието, са съперници. Аз не ги дела и никого не подценявам. Защото това е техника, може да изневери на всекой и така че това е положението. Привлечени от новото трасе, в Калояново се появиха и участници, които досега не са се пускали в пистови състезания. Врели и кипели из ралитата, опитни пилоти се вълнуваха като преди първия си старт. За първи път се престраши да караш на писта. Кое те накара? Накараме моя приятел Христо Стоилов, защото сега е направил тази писта и това му е първо организиране на такова състезание и просто така малко на приятелски начала и понеже участвам към неговия отбор, исках да му сложа едно рамо, дето се казва. Ще видя, може да ми хареса. Не знам, от 79-та година имам лиценз, до сега не съм карал писта. Карал съм ралита предимно, известно количество планински състезания, но по принцип на писта не съм. Дано да се получи, ще видим. Гледам, че си сложил и вътрешно огледало. Да, моята кола никога не е имала вътрешно огледало и частната ми също няма. Предполагам, че конкурентите, които участват на писта, са с по-подготвени коли, по-леки, защото моята е подготвена за рали е доста по-тежка от другите. Сега и на кантара гледахме нещата, но това мисля, че не е от значение като за първо състезание на затворен кръг. Мислиш ли, че писта Пловдив има място в националния календар? Мисля. Просто аз не съм идвал от няколко месеца тук. Беше още в самото начало, когато Христо започна да прави пистата и съм много приятно изненадан. Мисля, че ще се получи добра организация и всичко, постарали са се да направят всичко както трябва. Мисля, че така ще бъде и с времеизмерване и с другите неща. По време на брифинга с пилотите стана ясен и окончателния списък на заявените за участие. Общо 53 състезатели намериха място в отделните 5 серии. В първа група бяха събрани 8-те автомобила от N3, N4 и A7. Втората бе най-многобройна – 15 коли от N2, A5 и A6. При хобитата Хикс-3 и Хикс-4 бяха общо 10, а Хикс-1 и Хикс-2 – 14. Шестима оформиха така наречената подготвителна група. В нея се записаха участници с изтекли или без състезателни лицензи. Истински маратон очакваше Ладата Самара с номер 35. С нея бяха заявили участие двама пилоти от АСК Автоекспрес – Емил Денев и Красимир Кандиларов. Денев стартира с номер 85 в категорията на автомобили от група АИН, а футболният рефер Кандиларов с номер 35 в категорията на хиксовете.
От щаба на състезанието разрешиха подобна маневра, като само се доизписваха номерата на вратите. За всички колеги, желаящи да се разпуснем така с един хубав футболен матч, от 6 часа Коци Тощерев е запазил зала. След 6 той ще каже къде е залата. Разбрах, че имаме и футболен съдия тук, ще го поканим и той да дойде на мероприятието, за да е всичко абсолютно точно и честно и най-малкото професионално. Благодаря и успех на всички! Тези, които играят футбол, да играят, ние отиваме в кръчмата в 19. Минути преди началото на официалните тренировки направихме обиколка по първата част на писта в България, а в ролята на наш гид бе местната звезда на Beta Racing Team Николай Паунов. Стартираме. Ускоряваме 200 метра до пета. Първият ляв завой е малко над среден. Накрая се отваря. Тук ще се кара на трета. След 50 метра е втория пак ляв завой, който малко се затваря. Тук ще се кара на втора. Сега е третия ляв, който е най-затвореният завой от цялата писта. Тук някои автомобили ще трябва да минават и на първа даже. 20 метра ускоряваме на същата скорост и влизаме в първия десен, който е бърз завой и ще се кара на трета или на четвърта, зависи от автомобила. Ускоряваме 50 метра и това е една бърза змейка. Първият десен бърз, на който само се изравнява, не се превключва скорост. Влизаме веднага в ляв дълъг, който също ще е много бърз завой. Десен дълъг. Ускоряваме 50 метра. До четвърта или до пета, зависи от автомобила. И след това влизаме във втората поредица от завой. Първият, от който е десен. Той е двоен завой, накрая се отваря. Тук ще си кара на трета. След 20 метра е ляв. 90 градуса. Тук ще си кара на втора или на трета, пак зависи от автомобила. След това ускоряваме в един объл завой, който е така бърз, накрая се отваря. И след това е последния завой на пистата, който е също бърз, ляв, на който няма да сваляме скорост, просто ще ускоряваме, защото след това е старт финалната права, която е 600 метра. Ускоряваме за към финала. Къде според теб има място за изпреварване на тази писта? Ами аз мисля, че пистата е добра и навсякъде може да се изпреварва, с изключение на, например, там в началото има един завой, на който не може да се изпреварва. Малко е, то не е тясно, но е много сгънат завоя. Но по принцип навсякъде има достатъчно широчина от 12 метра и навсякъде може да се изпреварва. Правата ли ще реши подреждането в колоната или поредицата в вътрешността на пистата? Аз мисля, че поредицата във вътрешността на пистата, защото има много специфични завои, на които може да си кара на пълна газ, без да се, просто само да се изравнява газта. И в смисъл това са от тези майсторските завои, където трябва да стискаш да държиш газта. И твоето заключение, решаваща е колата или пилота? Той е комплекс. Значи тук е и за кола, защото има много такива по-сгънати завои, но също и много е важна ролята на пилота. При изключително стройна организация започнаха тренировъчните сесии на 5-те групи. Първо излизане за 15 минути и второ за 10. Точно в 13:45 зареваха двигателите на първите N3, N4 и A7. Едва отлепили от старта, изчезна сигналът на времеизмервателната апаратура и съдията размаха червения флаг. Секунди продължи идентификацията на проблема, а само за минута експертите на Дунев Моторспорт се справиха с заглушаването на сигнала и отново стартираха хронометрите. До края на състезанието работата им не даде повод за притеснение около точността и обективността на моментално излизащите резултати. Мога
категорично да заявя, че нямах никакви проблеми с измервателната апаратура на Бончо Дунев. Всичко беше в рамките на заложените часове по програма. Нямаше пробиви в измерването и бих така изказал моето лично приветствие към него за свършената работа към нас. В първата тренировка най-добра обиколка завъртя Гари Фърбър – 1.03.525. Костадин Щерев остана втори на 293 хилядни назад. Трети бе Игнат Цеков. Неговото Рено Меган всъщност прекара по-голямата част от сесията спряло на тревата заради скъсани шпилки на предно-дясно колело. Веднага след края на сесията Стоян Апостолов побърза с помощта на маршалите да поразмести някои от обезопасителните гуми и бали слама край пистата. Във втората сесия времената се подобриха и напред излезе местната звезда Костадин Щерев с 1.01.917. Това постижение бе достатъчно, за да заеме пол-позишъна, следван от Игнат Цеков и Гари Фърбър. Стоян Апостолов и Валери Григоров вместиха постиженията си в 1 секунда, следвани от Кирил Илиев, Борис Димитров и Пламен Будев. Във втората група излязоха 13 автомобила. Безапелационен и в двете сесии бе пистар номер 1 Цветан Илиев. Неговата Honda Civic остана недостижима и с време 1.03.006 оглави стартовата решетка. Част от състезателите направиха по няколко обиколки за разгрявка, после се върнаха до боксовете си за дребни настройки. Най-кратко на трасето, само 3 тура, остана Ивайло Петков, който направи атрактивно извъртане в средата на вътрешната част на пистата. Бързо се прибра и Емил Денев, който пазеше самарата си. До бокса отскочиха и Сашо Антов, Тодор Хаджиев, Кирил Кирилов. Не мина и без механични проблеми. Стайко Стайков скъса каре на корсата си. Във втората сесия въобще не караха Хаджиев, Стайков и Петков, а новака на писта, Торал Метков, завъртя само една обиколка. Цецо Илиев остана на върха, като подобри времето си с почти 820 хилядни. До него щеше да потегли един от най-активните Пламен Камбуров с Дайхацу Шарат, третия Сашо Антов. Мартин Стойчев, Кирил Кирилов, Димитър Стефанов и Цветомир Иванчев си разпределиха средата на решетката. Единствената дама, Катя Стратиева, е 8-ма. Кате, ново трасе. До сега добре се справяш в шампионата. Това е открито състезание. Притеснения някакви? Не е много. Познаваш ли трасето? Огледа ли го? Огледах го. Идвала съм и друг път тук. Надявам се да се представя добре. Нещо работят по колата до последния момент? Аз това се загледах. Не знам точно какво правят. Ушким щяха гумите да сменят, ама май, че има нещо по-сериозно, да. Това може ли да те притесни или вярваш на механиците? Не, имам им пълна вяра. Обаче като че ли се заформи и една рали двойка за до година, нещо повече? Да, заформя се с господин Манолов. Ще видиме, дано всичко тръгне като хората и се окаже, че имам някакъв талант. При най-големите кубатури на хобитата Хикс 3 и Хикс 4 денят започна с доминация на Стоян Станчев с Форт Ескорт. Атрактивно каращият Сашо Христов бе втори, а изненадата бе третото място на Тихомир Златков. Във втората серия Златков стъпи здраво на десния крак и записа най-доброто постижение за съботния ден – 1.01.85, което бе подобрение с секунда и 888 хилядни от времето му в първата сесия. Ланчата на Сашо остана втора, трети се смъкна Стоян Станчев. Този път Иван Шопов тотално спечели първата част на личната си битка срещу Костадин Пейчинов. Софиянецът бе по-бърз от местния кадър и в двете сесии и бе начело сред пилотите от Хикс 3. Сред зрителите вървяха залагания дали ще се размине без колизии между двамата непримирими врагове на трасето и големи приятели извън него.
В четвъртата серия, тази на автомобилите от Хикс-1 и Хикс-2, 14 коли тръгнаха да атакуват часовника. Най-успешно и в двете тренировъчни сесии се справи Стефан Георгиев, свалил от времето си почти секунда. Втората му сесия бе по-скоро символична. Той остана на пистата само 3 тура, но все пак оглави стартовата решетка за неделя с постижение 1:02,980. Въпреки устрема си, Стефан Панчугов не успя да следва темпото на Фиестата със своята Лада 2101 и изостана на почти секунда назад. Доста назад във времето е и третият, Любомир Миланов, също с Лада. Илия Бояджиев е на 167 хилядни назад, докато само 41 хилядни определиха петото място за Сашо Кипрински, а Константин Йорданов остана шести. Венцеслав Георгиев с Опел Тигра и Иван Проданов с застава Юго се вмъкнаха сред класирането на Хикс-2, докато бургазлията Радко Петров е чак 9-ти. Краси Кандиларов се закова на 10-то място, а ладата на Стефан Стефанов издаваше доста странни звуци и не се появи на пистата за втората тренировка, а на следващия ден и на състезанието. Голямата изненада бе последната стартова позиция на Тодор Дунев с Форд Пума. В първата сесия той записа отчаиващите 1:17,518 в единствената си обиколка и въобще не излезе във втората. Това бе ясен знак за запалянковците, че в неделя на писта Дракон ще има силна битка. В последната квалификация в събота на пистата се появиха участниците без лицензи. Цялата фамилия Щереви, изправени на пръсти, следеше с затаен дъх представенето на малкия брат на Костадин, Стоян Щерев. 18-годишният младок направи своят дебют като автомобилен пилот само 10 дни след като взе изпита си пред КАТ. Обхванат от състезателна треска, Стоян спря още в края на първата си обиколка, изплашен от пушилека, вдигнал се из Опел Корсата, взета на заем от родителите му от познато семейство. След като Кольо Паунов наставнически го нахока, че е спрял на старт финала, а не в бокса, с треперещи ръце младият пилот опъна отново коланите и се върна сред колегите си. Поуспокоен, че всичко е наред, той записа добро представене, а всички подгответа подобриха с по секунда и половина времената си при второто излизане на пистата. Начело в стартовата решетка остана Иван Михайлов с ВАЗ 2108, следван на 2,2 секунди от кадета на Димитър Камилков, трети бе Дилян Кунчев с Volkswagen Golf. Стоян Щерев остана на 4,5 секунди от Пол Ситъра, а след него бяха Веселин Атанасов, Христо Петров и Евгений Семерджиев. Бързо тъмнеещото небе прогони и най-върлите запалянковци обратно към Пловдив, а пилоти и механици поеха към хотела. Доста отдавна не беше се случвало организатор да поема разноските по нощувката на състезатели и механици, но АСК Дракон пое и този кръст. Общо 90 стаи приютиха участници и гости, а някои чистосърдечно признаха, че досега не им се беше случвало да нощуват в толкова изискани условия дори на състезания от официалния календар на федерацията. Към 20 часа в ресторант Evergreen купонът вече течеше. Тежки шведски маси, алкохол по желание и сладки приказки за минали и предстоящи стартове разпуснаха душите на стари и нови приятели. Имаше и чудесна изненада. Програмата от заведението подгря градуса на настроението до точка на кипене, а най-активни във веселбата и танците бяха хората от АСК Евко Рейсинг и особено пилота Илия Бояджиев и механика Павел Василев. Всички обаче стриктно спазиха спортната дисциплина и към полунощ хотелът вече сънуваше сладки сънища.
Около 7 сутринта в неделя паркингът на Новотела вече вреше от бързащи за Калоянова екипи, а на официалното откриване в 10 всички бяха в пълна бойна готовност. Добър ден на всички, уважаеми гости, уважаеми състезатели, скъпи съграждани. За мен е особена чест да открия първото открито състезание на писта Дракон Калояново с голямата надежда от следващата година това състезание да се превърне част от календара от националния шампионат по автомобилизъм. Радвам се, че Калояново става център на автомобилните спортове, цялата община. Радвам се и благодаря много на Организационния комитет в лицето на Федерацията по автомобилизъм, в лицето на собственика на пистата Христо Стоилов за проявената отзивчивост и проявената чувство за граждански дълг пред нашите пострадали съграждани от община Калояново от 19 септември. Единодушно Организационния комитет гласува за всички средства, които се съберат от състезанието, да бъдат предоставени на пострадалите от наводнението в Дълго поле и Ръжево. Така че огромни благодарности и да ви пожелая във всички състезания от тук нататък да завари докарани и да победи наистина най-бързия. Това, че състезанието бе открито, позволи на организаторите да подредят реда на стартиране на отделните групи по най-атрактивния начин. Обявената дистанция на гонката за всички серии бе различна в зависимост от кубатурата, а първи към старта се изнесоха състезателите от подготвителната група. От 7 преминали квалификацията, на старта не се появиха Веселин Атанасов и Христо Петров и останаха 5 коли. Очаквано Иван Михайлов се изстреля напред и уверено пое челото. Добър опит за атака изведе до втора позиция Стоян Щерев, но после малкото братче допусна пред себе си Дилян Кунчев. Още на първите 1700 метра от борбата отпадна Димитър Камилков, но все пак бургаското присъствие в серията остана все така силно. Евгений Семерджиев измести Стоян Щерев от третата позиция, а от средата на дистанцията групата се разкъса и всеки участваше в своето състезание. В последния тур проблеми с колата на Семерджиев бяха шанса на Стоян Щерев да стъпи на третото място на почетната стълбица. След 10 обиколки и с време 11 минути 42 секунди 944 хилядни, уверено победи ладата на Иван Михайлов, следвана на 7,7 секунди от Дилян Кунчев с Volkswagen Golf. Евгений все пак завърши състезателната дистанция и остави името си във финалния протокол. Честито и да ги виждаме от тук нататък по трасетата. Той кара много добре, много съм доволен от неговото каране. Само имаше там една малка конфузия сини гуми, но държа се много добре. Като изцяло състезанието за него смятам, че беше перфектно. Много по-добре от това, което от моите очаквания много по-добре се прави. Караш на първото състезание само 2 седмици след като навърши 18 години. Показва ли ти Константин някои номера? Показва ми, мъчи ма малко по малко. Ще видим за нататък до година. Силно ще карам палеото. И така. С тихо и скротко или има и шамари? Ще видим. До сега? До сега няма. От твоята гледна точка, как изглеждаше състезанието отвътре? Страхотно, всичко мина както трябва. Нямах проблеми. Супер! Стига ли ти тази кола като възможности? За сега ми стига, ама до година нещо по-силно. След подгответата на старта се подреди най-масовата група, тази на малките хобита X1 и X2. Без Стефан Стефанов, последното фатално 13-то място в решетката зае Тодор Дунев, а сред публиката брат му Румен очакваше с нетърпение развой на събитията. След старта, уверено напред се пласира Стефан Георгиев с Форд Фиеста, а Стефан Панчугов загуби битката за втората позиция от Любомир Миланов. Покрай казанлъшкото острие се стрелнаха и Илия Бояджиев и Александър Кипрински, а до края на първата обиколка Тошко Дунев вече бе пети. Още след един тур Стефан Георгиев имаше преднина от няколко метра, а Тошко преследваше Илия Бояджиев и успя да го измести от втората позиция. В третата обиколка из Пушилека след първия завой се сбутаха Кипрински и Бояджиев, след което ладата с номер 24 едва стигна до вътрешната част на трасето и отпадна с пукана предна лява гума и побитости по лявата страна.
Разочарован, Сашо метна каската в колата и се присъедини към публиката. В това време Георгиев водеше само с 5 секунди на Дунев, а зрителите окуражаваха щурма напред на Тошко, както и атаките на Стефан Панчугов, извели го до 4-то място. Внимание заслужаваше и битката между Иван Проданов с застава Юго и Константин Йорданов с Лада Седмица. В средата на дистанцията атаката изведе Йорданов на 7-то място и Ладата полека-лека започна да увеличава аванса си. 4 тура преди карирания флаг Стефан Георгиев се предаде пред устрема на Пумата и Тошко Дунев оглави колоната под овациите на зрителите. В последните 6 км пред него нямаше никакви препятствия и той демонстрира езда от висша класа. А за публиката бе интересно да проследи изхода от двубоя в края на колоната между Венци Георгиев с Опел Тигра и осмицата на Краси Кандиларов. Макар че класирането в челото изглеждаше решено, и там не липсваха емоции. Панчугов бе твърдо решен да стъпи на подиума и погна Илия Бояджиев. Усилията му се увенчаха с успех, а увлечени в спор и двамата затвориха с пообиколка пред последния. И в тази серия не липсваше бургазлия. Радко Петров влезе в топ 6, а адмирации заслужи и представенето на Тодор Георгиев с Варбор. Победителят Тодор Дунев закова време за 12-те обиколки, 12 минути 52 секунди и 204 хилядни. Новият пистов шампион на България при хобитата остави името си на първата страница в историята на писта Дракон, като най-бързият за сега пилот по време на официално състезание. Една обиколка за минута 2 секунди 51 хилядни, при средна скорост от 95,104 км в час. Наелектризирана от емоциите при малките хобита публика, вече бе обърнала поглед към следващата серия, в която колите от N2, A5 и A6 трябваше да направят своите 12 тура. Цецо Илиев бе взел пол-позишъна с почти половин секунда аванс и може би никой не се съмняваше в победата на неговата Honda Civic. А интрига не липсваше. Цецо пое колоната, а зад гърба му спориха Пламен Камбуров и Сашо Антов. Тази битка първоначално бе спечелена от Ладата. В началото на втората обиколка Илиев вече имаше преднина от над 10 метра, а Турал Метков наля още масло в огъня на битката зад Цецо. Не липсваше интрига между Емил Денев и Ивайло Петков, стартирали от последна редица. Напред Камбуров направи лек аванс на Метков и пак погна Антов. Разликата в машините си казваше думата, особено на старт-финалната права, където Дайхатсото почти настигаше Ладата, но в техничната част на трасето Антов бе по-бърз. Това бе главната битка, която следиха зрителите, докато лидера Илиев в бързо темпо самотно навърташе километрите на дистанцията. Емоции предложи и спора между каращите с Опел Корса Димитър Стефанов и Стайко Стайков. След няколко конфликтни ситуации, разминали удара между Камбуров и Антов буквално на сантиметри, Дайхатсото най-после зае второто място. Зрителите не скучаха, тъй като дамата в състезанието, Катя Стратиева, показа какво е научила за годината прекарана в пистовия шампионат. Тя достойно отблъсна атаките на Цветомир Иванчев, с когото на няколко пъти се сменяха местата в колоната. Уверила се, че атаката в края на старт-финала й носи успех, тя затвърди маневрата с трикратно повторение. Накрая Иванчев бе принуден да отстъпи и така Катя завърши предпоследна. Пред нея бе колегата й в АСК Елена Тим Ивайло Петков, загубил битката с Емил Денев. Спорът между корсите се реши в полза на Димитър Стефанов, а двамата на своя ред бяха изпреварени от Кирил Кирилов. Първи в група N2 бе Мартин Стойчев. На подиума в А6 стъпи и Турал Метков, а накрая Сашо Антов се премири с третото стъпало в общото класиране на финала. Пламен Камбуров финишира на почти 5 секунди пред него, а срещу името на победителя Цветан Илиев остана постижението 12 минути 54 секунди 701 хилядни. 15 обиколки трябваше да направят състезателите от предпоследната серия N3, N4 и A7 или общо 8 автомобила. С добро преимущество Костадин Щерев бе спечелил квалификацията, но се оплакваше от нестабилност на Субарото си. До него потегли Игнат Цеков с Рено Меган, а Стоян Апостолов атакува Гари Фърбър и му отне третата позиция. Още от началото на дистанцията обаче Цеков се извъртя преди последния завой и загуби 4 позиции до завръщането си в колоната. Опита да продължи борбата, но след четвъртия тур се отказа. Претенции към третото място на Гари Фърбър имаше и Валери Григоров с Форд Пума. Кирил Илиев с Volkswagen Golf също успя да финишира в обиколката на победителя.
На тур по-назад се движеха Пламен Будев с Шкода Октавия и Борис Димитров с Фиат Типо. Щерев уверено окупира челото, въпреки че маршалите на старта си шепнеха, че заради недоглеждане горивото в колата може и да не му стигне до финала. За всеобща радост на публиката, след 15 обиколки и време 15 минути 50 секунди 998 хилядни, Коцето все пак бе първи. Независимо, че в последните обиколки колата му се люлееше особено заплашително и зрителите очакваха да се отлепи от асфалта. Имаше определено сериозни подскоци в този вътрешния завой. Това амортисьори ли бяха? Да, значи аз имам проблем целия сезон с колата, с окачването. Нямаме възможност да закупим амортисьори и караме с макадамово окачване и принудително го вързваме с колани. Горе-долу да стои на асфалт, но това по никакъв начин не е задоволение. Или за другата година трябва да мислим нещо по-сериозно. За това състезание просто колата беше като мотор много добре, но окачване ужасно. Много трудно се. Борих се с нея. Не знам, отстрани сигурно се вижда, аз борих с колата. Но щастлив съм, защото се преборих и всичко беше перфектно. Първи завърших. Първата ми писта, първи, когато завършвам, разбрах, не знам времена, не се излезе, но разбрах, че съм с първо време и дори и по времена. Не знам, не мога да уточня дали е така, но щастлив съм много, много съм щастлив. Първо състезание закривам сезона с победа и доволен съм от себе си. Дано така да ви тръгне и до година. Сега се появява още един състезател в семейството. Това сериозно ще натовари, предполагам, бюджета. Сериозно ще натовари за другата година, но всичко възможно ще направим зимата, да намерим помощи от който, разбира се, желая да ни помогне. И много искам по принцип двамата да почнем да караме от другата година. Аз съм пилот, той да е втори пилот-навигатор и малко по малко той да се учи и да се сменим, например, на различни ралита, той да влиза и от другата година вече да му мини. Първо състезание на тази писта. С две думи, впечатленията ти от тази писта? Пистата е супер, всичко е направено на ниво. И това е. Помогнаха ли стените от дома? Помогнаха, да. Помогнаха. Второто място бе за Стоян Апостолов, който след финала призна, че много харесал писта Дракон Калояново. Към неговото мнение се присъедини и Гари Фърбър, който с всяка измината обиколка се чувстваше все по-комфортно зад волана на Субару и с радост спечели бронзовата купа от гонката. Много съм щастлив, чудесно си прекарах. Тревожихте се за колата, пазихте я, защото не беше ваша? Да, малко, особено на старта. Оцелях след първия завой, притесненията отстъпиха назад. Повече не се тревожих. А как се справихте с левия волан в тази кола? Да, леко беше хлъзгаво в началото. На няколко пъти леко сгреших със скоростите, но все пак мисля, че не беше толкова зле. Забавлявахте ли се тук, в Пловдив? Брилянтно беше. Фантастично състезание, чудесно трасе. Всички бяха приятелски настроени. Да, беше чудесно. Благодаря много. Напрежението стигна кулминационната си точка, когато на пистата зареваха големите хобита. 10 автомобила си разпределиха местата в стартовата решетка. Напрежението си каза думата и Стоян Станчев изтърва светофара. Забавянето му попречи на добрия старт на Костадин Пейчинов, а колоната уверено пое Тихомир Златков. Зад него прогърмя ланчата на Сашо Христов, а Станчев бе трети. Разконцентриран, Стоян се извъртява в бавната част на пистата и червения Форд загуби 2 позиции, но се умя все пак да се върне в колоната. Номер 75 Тодор Тодоров с Volkswagen Golf бе начало сред пилотите от Хикс-3, следван от Иван Шопов, Станчев и Костадин Пейчинов. След първия тур отпадна Иван Иванов. В конфликт влязоха Кандаров и Денкчиев, при което пострада задната броня на жълтата Honda Accord. 2 обиколки се бори Саани, но от високата скорост бронята му се разлетя на парчета и под овациите на развеселената публика Хондата паркира в тревата на старт финалната права.
Пилотът скочи върху тавана на бегачката и емоционално благодари на зрителите за подкрепата. На трасето Станчев поде атаки напред и поетапно изпревари Тодоров и Шопов, кротвайки се на третото място. След шестата обиколка подреждането в челото се стабилизира, а в опашката битката водиха Никола Траян с тренировъчния голф на Румен Дунев и Симеон Кандаров, като спора завърши в полза на швейцареца. Иван Шопов и Костадин Пейчинов не оставиха зрителите да скучаят и демонстрираха зрелищна борба, гарнирана с няколко типични за пистовите надпревари побутвания. Силно каращият Шопов бе напред, а техниката предаде коцето. Нарочно исках да ви събера двамата, за да изясните тук пред всички какво става на трасето. Аз започнах като по-стар пилот. Значи започна едно перфектно състезание. Колегата стартираше пред мен с по-добра позиция. За жалост не можах да стартирам добре заради колегата Станчев, който не можа да потегли. Оттам изтървахме кервана. Започна се, смятам, добра битка между двамата. Настигнах го, минах го, обаче после технически проблеми по автомобила. Дори лекичко ми подпря, той вече втора писта, ми познава боята доста добре. И стана много добро състезание. За жалост, последната обиколка на 50 метра преди финала ме изпревари отзад друг колега, понеже автомобила вече нямаше нито съединител, нито скоростна кутия. И така, добро състезание. Сега колегата да каже 2-3 приказки за него, как е протекло. Верно ли е това с оригинала? Кое? Всичкото е вярно. Коцето винаги е прав, така или иначе не мога да му се противоречи. Смисъл, няма смисъл. Но общо взето така е. На старта бях пред него, после малко не можех да спирам прегряха на кладките, той ме мина. И тук имахме едно леко такова несъответствие на траекториите. Двамата се спорехме коя е по-добрата и затова опитах да го вкарам в моята. И така, общо взето справихме се. Не, хубава битка беше, аз съм доволен, защото това е един от приятелите ми. В смисъл, аз никога не съм гледал конкуренция като него. Той е първо приятел, после конкуренция. Никога ли не сте мислили да карате с един цвят автомобили, да не си личи? Мисля да стана и аз такси. Да, ще трябва и той да се бодиза, понеже втори път вече ми отнася задната оброня. Метров апарат още не ми дава, старичка колата, нали, нови закони влизат и заради това е така, но до година ще направим всичко възможно. С две думи, хареса ли ви писта Пловдив? Писта Пловдив. Писта е много добра за мен лично, смисъл, доста технична писта е. Както сами виждате, разликата в мощностите не е толкова определяща, колко до техниката на пилотите. Тоест, по-голямата част от трасето е накъсана с доста завои и там вече уменията на самия пилот определят поведението на колата и по-добрата позиция. Но относно организацията, както винаги, откритите писти са едни от най-добре организираните писти. Не говоря само към награден фонд, говоря всичко. Имаше легла, настаняване, подготовка, охраняван паркинг, неща, които така не че рядко се срещат в писта от националния шампионат. До година ще останете ли в един клас? Надявам се, всичко зависи от финансовите възможности. От това въобще ще има ли възможност за каране, защото всички знаем, че на първо място се търсят пари за каране, с това за оборудване на автомобил и общо взето всичко зависи от ръководителите. Да. При мен може би ще останат така нещата, защото всичко е до финанси. И така смятам малко по-силно кола да взема, но пак всичко зависи от спонсорите, но ако взема, тя пак ще е в Хикс-3 клас, тъй като сме си приятели с Ванката и си караме заедно, се бием и по състезанията, заедно си тренираме и имаме си захапка. Така и спорта е по-слада, когато има с кой да се гониш, да се биеш така конкурентни автомобили, горе-долу да са равностойни. Заради проблемите с техниката в последните метри, Пейчинов бе изпреварен и от Никола Траян, а Кандаров остана 8. Времето на безспорния победител Тихомир Златков след 15 тура бе 15 минути 50 секунди 609 хилядни. Христов финишира на 8,4 секунди зад него, Станчев бе на повече от половин минута по-назад.
След финала автомобилите прекараха задължителните 30 минути за контестации в закрития парк, където обаче достъпът на зрители бе напълно открит. На огромен интерес се радваха победителите по групи, а в това време съдиите трескаво надписваха имената им по купите и разпределяха наградния фонд. Цели 60 трофея бяха разпределени между участниците в състезанието. Освен класиране в отделните групи, награди получиха и победителите по класове. За Хикс-1 това бяха Венци Георгиев, Краси Кандиларов и Иван Йорданов, като отличието бе първо в кариерата на Кандиларов. Овации! В Хикс-2 на стълбицата стъпиха Стефан Панчугов, Стефан Георгиев и Тодор Дунев. В А5 се отличиха Ивайло Петков, Емил Денев и Пламен Камбуров. В Хикс-3 Никола Траян ще отнесе отличието в Швейцария. До него бяха Иван Шопов и Тодор Тодоров. При серийните автомобили от Н3 зрителите приветстваха Кирил Илиев, Валери Григоров и Стоян Апостолов. При по-големите кубатури от Н4 бяха само двама – Гари Фърбър и Костадин Щерев. В А7 заради отпадането на Игнат Цеков наградата бе само за Борис Димитров. Стоян Станчев, Александър Христов и Тихомир Златков бяха най-добрите от Хобикар 4. Преди да преминем към награждаването за отделните групи до и над 1600 и генерално... В Н2 купи получиха Димитър Стефанов, Кирил Кирилов и Мартин Стойчев. Отлично подготвилите се домакини направиха и рекапитулация по групи под 1600 и над 1600 кубически сантиметра, а също така и генерално. В Хобикар тройката на върха включваше стартиралият от последно място победител във втората серия Тодор Дунев в компанията на Александър Христов и Тихомир Златков. В генералното на А и Н трети бе Цецо Илиев, втори Стоян Апостолов и начело Костадин Щерев. Въпреки многото раздадени призове, на масата все още имаше останали купи, както се оказа за победителите в отборната надпревара. След Бургас 2005 отново на върха бяха пилотите на Съни Рейсинг, спечелили 18 точки. Домакините от Форд България взеха второто място, а трети са казанлъчани от АСК Евко Рейсинг. Всъщност, всички 24 пилоти завършили успешно състезанието в различните групи, но не намерили място в призовите тройки, си тръгнаха от писта Дракон Калояново с възпоменателни плакети. Може би единствената награда, за която не се бяха сетили организаторите, бе за най-масово участие по градове. Тя със сигурност би била спечелена от бургаските състезатели от двата клуба – Вромос Жакен и Елена Тим. С пълно право Стоян Апостолов искрено благодари на организаторите за прекрасния празник, който сътвориха на пистата. Неминуемо усилията им ще бъдат отчетени и от Българската федерация по автомобилен спорт. Потривайки доволно ръце, че се е появила още една при това истинска писта в България, номенклатурите ще им предоставят с огромно удоволствие организацията на не един, а цели 2 кръга за 2006 година. Като знаем колко усилия струва това, резонен е въпросът дали жестът на федерацията е поощрение или всъщност наказание за АСК Дракон. Ами да, ето така се прави календар, събирайки усилията на местни ентусиасти, даващи мило и драго за развитието и популяризирането на автомобилния спорт. А в това време Българската федерация по автомобилизъм, която съществува именно с тази главна цел, праща просто наблюдатели на отделните кръгове и дори не си прави усилието да събере всички организатори в края на годината, за да направи общ разбор на сезона, да вникне в проблемите, които не са малко, и да започне да действа по отстраняването им. Кой, ако не автомобилният състезател на България, знае по-добре, че инерцията е велика сила. Само че според законите на физиката тя не е постоянна величина. За това е нужна промяна в мисленето и действията на ръководството, за да не се светнат организаторите и да си направят набързо една частна автомобилна лига, като оставят ръководството да си дреме в блатото на самодоволството. Писта Дракон 2005 край Калояново е последният най-пресен пример за това как се върши работа, когато милееш за автомобилния спорт.